Където и да живеете, не можете да избегнете чакането за оглед след инциденти и аварии в дома ви. Но за тези, които са застраховани в Groupama, бъдещето е вече тук. С нашия видеоасистент огледът на щети в дома ви става и през смартфона. В реално време, напълно безплатно. Groupama застраховане. Ето нещо умно.